къде съм те довела. В Истанбул. Някаква част от мебелите ти ще бъдат закупени от тук. Ти знаеш, че аз работя много добре Много добре работиш. Аз съм щастлив, че дойдохме, защото е много погрешно схващането, че Турция е една държава, в която можеш да си вземеш само много екстравагантни мебели, с много злато. Не, че вкъщи няма да има злато, нали? Вече го приемам, но... Вече говориш нормално за това, което много ме радва. Да. Минах на твоята вълна, но всъщност ние трябва да кажем, че извън Турция ние ще имаме мебели от България. От Италия. Вкъщи ще бъде един много интернационален микс от няколко държави, защото в България също има страхотни майстори и нещата, които ще покажем, които са произведени специално за нас, наистина са феноменални. Преди години си мислех, че добрият интериор се създава на бюро. После започнах да пътувам и разбрах, че бюрото е последното място, на което се ражда един проект. Последните 4 години Турция е част от моята работа. Не защото е близо, не защото е удобно. И със сигурност не защото е модерно. А защото тук срещнах хора, които все още приемат занаята лично. Хора, които не продават мебели. Хора, които живеят с тях. Собственици на фабрики, които могат да говорят 1 час за плътността на дървото. Майстори, които спорят за детайл от няколко милиметра така, сякаш от него зависи съдбата на света. Не оценя, че... Ма не е лесно, Монди. Малко търпение. Стъклари, които гледат на светлината, както скулптор гледа на мрамора. През годините тези хора се превърнаха в част от работата ми, а някои от тях и в приятели. Затова, когато започнахме проекта на Мондио, знаех, че рано или късно ще се озовем тук. Аз сега ги гледам така, но ние всъщност не може да сме чак толкова огромен полилей, защото няма място там за такова нещо. Домът вече беше започнал да придобива форма. Бяхме взели големите решения. Материалите, разпределенията, посоката. Но предстоеше най-важната част – да намерим характера. И точно това дойдохме да търсим. Не мебели, характер. Това много ми харесва. Лампи, дивани, футьойли, столове, пердета, тапети, аксесуари. Но истината е, че никога не търся конкретен предмет. Търся реакцията. Онзи момент, в който влизаш в помещение и нещо те кара да спреш. Не защото е скъп, не защото е впечатляващо, а защото е правилно. Една от най-силните спирки беше фабрика за стъкло. Обичам подобни места. Там няма маркетинг, няма красиви презентации, няма истории за продажба. Има само работа. Гледахме как разтопеното стъкло преминава от ръка на ръка. Как една идея постепенно придобива форма. Как светлината се превръща в предмет. И си мислех колко странно живеем днес. Заобиколени сме от вещи, а почти никога не мислим за хората зад тях. Виждаме лампата, не виждаме човека. Виждаме крайния резултат. Не виждаме десетилетията опит. А именно там живее стойността. Да отварят вратите, защото им водят топ дизайнера. Топ къпа, топ дизайнера. Всичко е топ на топа. Моля, къде отивам на изложение? Ти тръпнеш. В момента си слагам олимпийския медал, само да ви кажа. Сама си го връчих. Краката с шпиц. Абсолютно. Европейската шампионка влиза. Излиза на терен. Да, ето я. Нели Сано, България. С бухалки, Първи коридор. с обръч, лента и топка. В многобоя. Сега ти предлагам всичко, което ни хареса, да си вземем по някоя друга визитка. Хиляди продукти, стотици компании, безкрайни коридори, безкрайни решения. Удобно ли? Това, между другото, е удобно. Да, аз мислех, че не е, но е. Този стол и любимия ми син стол са моето нещо. Спасиню. Еми да. Какво е това прото? Трябва да ги намерим. Виж какво е яко. Все едно си разлистил някаква книга. Това е жестоко. О, майне годе!
И масичка. Бона можеш да си сера. вземеш. Чакай да не ти. Бона сера. А тути. Нали това е нашия цвят? Да. Много е красив. Ето точно този син цвят много ми харесва. Виж с какво са го комбинирали. Да, с оранжевия шкаф. Портокаловия шкаф. Имаше много готини неща. Има, да. Харесаха ми и забеляза ли, че всичко е в овални форми? Да. Всичко е Това, меко, което ти всичко искаш, е да. овал, всичко е спокойно. Мисля, че именно там започнахме да виждаме проекта по нов начин. Попаднахме на осветление, което веднага привлече вниманието ни. Видяхме дивани, които промениха част от първоначалните ни идеи. Най-хубавото от това синьото кресло. Да, много беше Толкова хубаво, много ми наистина. хареса. Няма да дадем такива пари. Нямаме такива пари. Извинявам се, че го казвам, обаче нямаме такива пари. Добре де, Не сме милионери. помечтахме, видяхме, Да. нали знаеш, дойдох, видях, Знаеш победих. какво ми харесва в тебе? Че ти винаги ми кажеш така, нали ти, защото той човек иска винаги да е много луксозно. Така е. Обаче в крайна сметка трябва и да има някакво влизане в нормалния бюджет, в това, което е той. Аз не обичам никога да се надскачам, така че няма и този път да го направя. Хубаво е да мечтаем, Да. но още по-хубаво е да събираме информация, за да знаем къде се намираме, Разбира от какво се. имаме нужда и как да го изпълним. Точно така. И аз смятам, че ние ще направим един много балансиран Точно. и много готин В апартамент. правилната пътека сме се насочили. Това също е част от процеса. Добрият проект не се състои от всичко, което харесваш. Състои се от всичко, от което си имал смелостта да се откажеш. Монди, с много пари всеки може. Аз мисля, И че ти могат си други права. работи Да. и го правя така, че да изглежда като за много пари. Аз не знам сега дали тая тема е много хубава защото парите е много относително Не. понятие. За едни многото е едно, за други малкото е но, друго, но искам да кажа, че е много по-лесно, когато разполагаш с тях. Така е, да. Тогава не правиш компромиси, не се налага да селектираш, да подбираш. Истината е, че ние в този ремонт не правим никакви компромиси. Така е, така е. Защото да изкъртиш апартамента от основи, това не е компромис със Така е, сигурност. абсолютно е така, но наистина е много трудно, когато дойде някой при мен и ми казва, разполагам с този бюджет и искам да направиш еди какво си. Както, А това да. еди какво си струва много повече от бюджета. Точно така. И аз винаги се опитвам да го правя. Вярвам, че хората поне до този момент са оставали доволни. ти много хубаво канализираш и всъщност обясняваш на човека, че това ще се случи. Но по малко по-различен Разбира се, и начин. това няма нищо лошо в това. Все пак трябва да стоим здраво стъпили на земята, защото това е реалността. Да бе, в тая държава не всички са милионери, стига глупости. Но това не означава, че всички не можем да живеем в красиви и уютни домове. Излезе така в един момент, че дизайнер може да си позволи само човек, който изкарва милиони на месец. Това не е така. Точно така. Това не е така. Абсолютно всеки може да си позволи да се консултира най-малкото. Да потърси съвет и така нататък. Ами да. Добре, продуктово позициониране. Така. 3 държави, 2 континента, 1 апартамент. След всички срещи, всички разговори, всички километри и всички съмнения, идва един момент, в който проектът спира да бъде идея. Започва да става реалност. И мисля, че точно това се случи с дома на Мондио в Истанбул. За няколко дни не намерихме просто мебели. Намерихме липсващите части от историята. Сега е време да те поканя в шоурума на Color Home. Да, защото това са хората, които ще облекат дома ти. Те ще направят настилките, таваните, стените и това е Владо. Здрасти, Владо, много ми е приятно. Здравей, Мондио съм аз, много ми е Много се приятно. радвам се да познаем. Аз Владо също. съм аз. Това е човека, на който имам пълно доверие, който ще предложи със сигурност най-добрите материали за твоя дом и със сигурност може той много повече да ни разкаже за тях. Решили сме да сложим паркет, защото знам, че имаш много хубави паркети. Всъщност заради твоя паркет махнахме дърво на 130 години. Така е. Смятай колко си специален. Специален си. Много си специален. Добре, радвам се, че ни запознаем, Да. че си решил да довършим апартамента с нашите неща. Паркета, който предлагаме, той е германски, качествата са му много високи, дори може да се поставя върху подово отопление, има топлопроводимост. Твърд е, издържи в една ходене, скачане.
Танцуване, На поливане. Да, стига Тоест, да е добре. следващите 130 години сме го осигурили. Да си жив Да. и здрав, Да. се казва. Да. Всъщност той влагоустойчив ли е? Това не съм попитала. Да. Което е Много важно. е важно самото поставяне. Хубаво е да е залепен за пол. Така че може да разчиташ на Тоест, това. ако избираме стабилност, трябва да се вземе германския паркет. Да, препоръчвам. И всъщност това относно цена-качество е един от най-добрите материали, които всеки един, който иска Може да се направи каже. Може. дома Това си е с съвсем паркет. съвременен паркет, X1. Готов е, само трябва да се подреди и залепи. Тоест, Не, да го циклиш, няма... нищо няма. Абсолютно готов е. А колко пъти можеш във времето да го циклиш? Нали всеки паркет си има някакъв Мисля, че няма живот. да се налага. Няма ли? Няма да мръдне. За дълги години. Ти спря да пиеш алкохол, вино няма да разливаш върху него, Няма да така правя че... обаче пък и това, което каза вече, ти си Майкъл Джексън на паркет. Сериозно ти казвам. Макар, че това не ми е точно специалност. Да, знам, че ние идваме тук заради красотите, които също ще Идеята ги на има. този магазин е да разшириме нещата, които продаваме, защото като дойде човек като Нели, Да. който се занимава с дизайн, да може да започне от пода, стените, деца вика и до вратите да стигне. Да. Да може да прави целият апартамент. Да. Което е много важно. Това е идеята. ние бихме искали да ползваме от теб паркет, както каза, стени, таван, первази, корнизи, които също предлагаш. Както ги виждате, ето изводи да сме. Виждам, че вече и врати имаш. Вече има, да. Ето я тапетната врата отзад, за която си говорихме с теб. Виждаш ли я? Да. Тя Как вече излята с завършена. мазилката. Да. Мазилките Това е една също съвсем са нова част от твоя бизнес. Това е нова мазилка. Това е съвсем нова мазилка, да. Тя е италианска. Това е глина. Да. Това е глина. Да. От глина, от естествено. Ма виж колко е готина. Това ли е? Глина, да. Ама това няма нищо Това е общо абсолютно с... био, еко, всичко. Абсолютно. Това е доста газарско. обаче. Никой до сега не го предлагал такова нещо. В България ти ли си първият? За първи път се внася това нещо, да. Искам да ти кажа, че повече ми харесва като структура от другите мазилки. Тя структурата може да бъде най-различна. Да, поне на мен Интересно и е това доста. вътре, което го има. Да, много ми харесва, че много Това какво изглежда е? много- Сламени клечки. Да. Това е жестоко. Това се нанася така и след това се шлайфа, Се циркуляри, шлайфа да. до тук. Демек всичко, което природата е създала, ние сме Е го тук, обединили тук вътре, в да. тази Така е. мазилка. По възможно най-естествения начин. На мен много ми харесва как изглежда. С какво предлагаш да направим таваните? Почти винаги е класически това, например. Латекс. Латекс, да. А с кой? това е най- С кой вид? Гладък, трябва да е мат. Тавана трябва да поглъща светлината, не да отразява. Така ли? Да. Това ли е важно? Тогава не се вижда, дори да има дефект, не се вижда толкова много. Ти си в този бизнес и на пазара от много години 30. и си може би един от първия вносител на да. някои от видовете, които виждаме тук на масата. Така че със сигурност знае какво предлага и кой от всичките видове латекс според теб е най-добър в момента? Най-добрите винаги са били на Левис. Левис. Те са и най-скъпите, но хората са Да, в изключително доволни от преди Покривни. ние имахме такъв беше латекса вкъщи и наистина сме много доволни. После направихме една груба грешка при едно освежаване да сложим друго и мисля, че това е много била най-голямата много ни хора грешка. се връщат след това и казват, че са допуснали такива грешки, си купуват на ново, а когато го направите с такива материали, минимум 10 години няма да се налага да правите абсолютно нищо. Искам това да ми кажеш какво е. Това Тапети, са стъклофибърни тапети. които можеш да боядисваш. Те даже в Вие се Германия, шегувате с мен, в Германия вече- не се казват тапети, се казват стъклофибърно покрити за стени. Тоест, хем ти осигурява някакво... И това ли Здраве. предлагаш? Да, Това не е ли по-добро за по-неравни стени? точно така, да. А за мазилките ми кажи, защото сега всички използват мазилки. Аз... Не всички са, всички. Еми да, ама голям... Последно време аз като идвам при него основно мазилки му поръчвам, но да. Да, те просто са по-декоративни. Те са много здрави, много лесни за Естествено, поддържане. Така е. Във времето оцеляват много Така е. дълго. И има много видове, голямо Това ще да разнообразие. на по-рано, бе, това е толкова... Знаем го, но ти ще имаш перфектни гладки стени. Окей, И добре. това в момента не ти е нужно. Как ме напляска само. Бързо през ръцете така. Не, защото много ми харесват. Структурите много ми харесват. Да. Това са най-популярните. Това, нали? Да. Да, ми аз конвенционално. Кажи ни за мазилки. Какво да ти кажа сега? Жито правят дома друг.
по-красив, по-артистичен. Да, там Виж, можеш, разнообразието е голямо. Можеш много да експериментираш. Мога да направиш кичозен, ако искаш. Да впечатлиш много. И в зависимост... Има златни, сребърни, каквито желаеш. Злато, което той не е обича, но в дома му ще има много злато. Да, дизайнерката е европейска шампионка. Обичам златните медали. Да, и заради това и аз. Така че ето това е правилно с мазилка, това по-долу. Аз това щях да кажа, че Това е много различно. в зависимост от ръката на майстора, И нали? въображението. И въображението, колко е добър, може да ти създаде наистина творба, изкуство. Искам да ти кажа, че това е... Тази металната. Металната е супер. Има и метална боя, между другото, която е тече метал. И тук не знам Съдържа дали метал самата боя. Тя е метал. Ето това Добре, е де масово най-популярно. хората не правят такива експерименти, нали? Да предприемат по-смели решения за домовете И си. такива хора, Има ли? как? Не са често срещани. Ма не но са има, масата да. от хора. Това много ми харесва. Да. Гледай сега тази мазилка. Погледни за коста. То Да. си е произведение на изкуството. Това Така е. е втория модел. Там вече се виси от нанасянето, се получава различен виж сега, ефект. това седи като патина. Да, Това е изключително красиво. Тоест ти трябва да си вземеш и много кадърен майстор. така е. С качеството. Ние разполагаме с такива. Така ли? Да. Добре, което е успокояващо. Да. защото Хората се допитват до Тук нас. услугата е и предлагат изцяло услуги. затворен цикъл, да. Няма От как материала за да се до... получи това, което виждаш. извършване. Да, знае иначе какво няма прави. да стане. Много са красиви тези. На мен ми харесват. Даже трябва да ти кажа, че малко съжалявам, че... Може да няма го да има преправиш. Не можем вече, защото... Сега докъде сте? Ако ти покажа, както той казва вътре, Бейрут, Руини. всичко е Бейрут срутено. Бейрут. Няма Бейрут. стени, стърчат кабели, Но ти- виждат ти се с твоите железа, неща ще арматури. поправиш, Да. Но са красиви много. Мисля, много ми че харесват. финала ще бъде добър. Много ме радва, че си истински така ангажиран да си направиш ремонт. Как Защото Да. малко хора го правят. А иначе как? Теб те радва, а мен питаш ли ме? не. По 24/7 съм на телефона на с хората него. им е адски досадно да правят И на ремонт. мен не ми е досадно, плюс това аз смятам, На него му че харесва. ако ти искаш да имаш добър дом, трябва да си обърнеш внимание на детайлите. Така е. Освен, че нали, си имаш дизайнер, ти трябва и с хората, от които ще вземеш тези материали. По-добре е да се слушваш, да. Да, иначе Така ти е. защо си 30 години на пазара? Защото... Ти ли на мен ли ще ми всичко- кажеш как да си прави интервюта или аз на тебе да Не, ти кажа? не мога да ти кажа И нищо обратно. по този въпрос. Как аз да ти кажа как да станат стените? В България, докато не се научим да използваме експертизата на хората, които всъщност са направили това, ние винаги ще имаме някакви много странни... Всеки знае, решение за всеки живота. разбира всичко. Затова съм подбрала правилните хора Да. за твоя ремонт, защото ние разполагаме с много малко време там. Подбрала ви е като на концерт на Уембли. Само крем дю крем. Само най-добрите. Което за мен е супер, защото човек винаги трябва да иска най-добро. Много си харесах първия път, като дойдох в неговия Това ли? шоурум. Това е сравнително много, Това да. зебло, така си го текстил, наричам, като Ама чувал това не е за със кафе. солния тапет, който ни показва. Но, нали? да. Не, мазил. обаче това можеш във всякакъв цвят да го направиш и изглежда толкова натурално, толкова истинско и напипане е много... Може да бъде и само врае. Да, Как всичко зависи от това какво... настроението Да. на майстора. Да. Тук има от тези тапети, можеш да ги видиш и в цвят, Монди. Кои тапети? Които ги разглеждахме, А, микрофибърни или да. как На се мен ми казваха? харесаха. Не микрофибърни, стъклофибърни. Стъклофибърни. Да. Еми ето, искам да ти кажа, че на Да. мен е това ми е точно и напипане е тапет. Сега не знам Да. с какво си го направил, с латекс ли е това? Да, с боя отгоре, да. Ето, това е все едно пипаш плат, латекс, плат. Да. Това му е идеята и когато... Ако някой го нарани, примерно, тук се направи Така. дупка, се поправя ето това нещо Така. с друго парче, слага се директно болисва се ударено. и всичко заминава. И става много бързо и елементарно. Този латекс какъв е? Ми пак от нашите, този е По-лъскав е, по-лъскав, така сатен. сатен, е боята, обаче да. пипането е като плат. Да, и много лесно се почиства това. Това е Поддръжката му е много лесна. Паркета ми, това ли е моето? Да, да. Това и това е другия вариант. Накрая избрахме един. Абе, избрахме един, който сега този избрахме по принцип. Не, избрахме, него го няма. Един Ти сив. снима ли си го? Ето Да, този, ето този бяхме избрали, но понеже Обаче сега около смени концепция. 88 хиляди пъти променихме Да, помня, концепцията. да. И се И връщаме всъщност към... Минаваме към топлите, натурални, естествени паркети.
като цвят, Което като всъщност дъб. на мене Натурален най-много ми хареса в самото начало. Ето това. Нали така? Да. И връщаме се към него. Това е най-красиво. И супер. За мен е много красиво и е супер. Класически цвят. Да, с него няма да сбърка. Паркета е наличен. Колко време ще го чакаме да ни го Примерно доставиш? 3 дни. 3 дни, устройвани. По поръчката. Имаме сделка. Това е въпрос на транспорт. Латексът ти е наличен, бъркаш го на момента. Бъркаме, правиме, оцветяваме. Това е много сложно с това бъркане на осветяване. Защо да я сложи? Той има машините за това. И той не го носи латекса някъде, за да може някой да му го забърка. Той ги има налични тук в магазина. Оцветява се, да, и взимаш и отиваш да бъдеш. Тази история е долу, Рамки первази. Зависи от модела. Там ще отнеме, примерно, ако не е такъв, който е наличен, около 2 седмици, мисля. Което ни устройва. Което Ние все окей, още да. сме в Той се основната част боядисва, на ремонт. нали? Това се бои Да. да свърши. Ти ще го бъдеш. Ако желаеш. Да, в банята със сигурност. Аз нямам повече въпроси, толкова съм доволен. Така обичам с някакви хора, дето си отдавна на пазара, дето си имена, дето няма да се разправяме тук половин час да ми прави стойки наляво и надясно. Няма да си правим експерименти, нямаме време за тях и не сме взимаме хора, които най-доброто искаме да и се е занимаваме с крайния това. резултат. Така е. Така че мисля, че си доволен. Много искам да ти кажа, че съм супер, това, което особено виждам. Много съм доволен. Плюс това аз не харесвам много пеперудите. За това ще пърха златния полилей над главата. Затова ще имам златен полилей, защото нали, не обичам пеперуди, но ми харесва, когато говоря с някакви хора, които просто си разбират от работата и бързо стават нещата. Това беше идеята на днешния ни ден с теб, да обикаляме всички онези Владо, хора, много с ти които благодаря, просто ще работим. добре. Добре дошъл Супер, си. честно Радвам ти се, че кажа. се запознахме и ще го правим. Как не? Ще го направим и то по най-добрия начин, сигурен съм. Щом нали го правим? Айде, кралице, усмихни се камерата. Виж, това не е стената на плача. За мен не. За тебе не. Това, което съм ти заложила по проект изначално и се надявам много да ти хареса, ето това Galaxy с този драматичен, ти обичаш тази дума. Синкаво, бронзовеничкав, много фин, лек детайл с много мъничко злато вътре. Съвсем мъничко. Ти почна да го харесваш вече златото лека по лека, но... Как аз живея с злато? Но погледни го оттам и го погледни от тук. Ела да го погледнеш от тук. Така. Цвета на тавана, виждаш ли го? Да, особено е така като тъмно сине. Нали? А отпред като му падне светлина става... Леко златисто, даже става едно такова, да, малко като петролено синьо-зелено. Малко синьо-зелено е. Обаче заради този златист ефект, много ми се иска да го комбинираме с този драскан бронз. Ама служи го на повече места това ми. Кое е бронза ли? Да. Ма служи Харесва ли повече ти? места. Добре, имаш го. Хората няма да се сложат, повечето хора няма да го искат това нещо. Ами, не знам за повечето хора, но знам, че на теб много ще ти отива. Как ти си оцелил? Тази кухня, можем да обърнем целия ъгъл с бронза. Да направим и портмантото, и мокрото с врати догоре в бронза. Давай. Нали? И цялата долна част. Да. Не. И прорязания шкаф с подсветката отдолу, с огледалното бронзе стъклото. Добре ли ти звучи? На мен да. Нали искаш емоции? Искам да. Малко дете, което току-що е научило ръченицата. Ела да ти покажа и други неща да разгледаме. Просто да видиш какъв огромен избор има, да? Това директно отива в гардеробната ти. Гардероба ми. Това огледало. Къде е гардероб? Да. Да направим гардеробната ти. Единия гардероб с огледало отдясно, целият с огледални врати и страницата му на влизане, за да я виждаш. А левия да го направим с драскания бронз. Много добре звучи. Ето, представи си, че това е гардероба ти. Здравей, модел на мъжко съвършенство. Дебелото момче с очилата. Не си дебело момче. Отдавна не си. Идеята за огледало срещу бронз. Те ще засичат само по средата. И всеки ще си има своята индивидуалност извън тази среда, в която огледалото ще ти отразява бронза. Пише дволицево. Да. Това означава, че
Отваряш, затваряш, все огледало. Откъдето и да се обърнеш, все огледала. Това е жестоко. Защото много не ми харесват като някакви супер яки гардероби огледални. Отваряш и вътре Бял, розния, черно. бял MDF или черен. ПДЧ. В най-добрия случай е MDF. Да, най-добрият. Да. Аз нямам против да разгледаме и други. Ако искаш, ако нещо друго ти хареса, можем да си го обсъдим. Ще запозная с правилния човек след малко, който ще ни разкаже и повече за всичко. Много ми харесва, че бронза се променя. Да. Не само. Какво ще кажеш за Галаксито? Какъв хамелеон е? Не бе, Галаксито е уникално. Много ми е любимо. Бронза. Той отразява. Смещения. Чувствам се като синоптичка. Времето ще бъде. На Балканите. Ще духат ветрове, а в океана, в банята ти ще има буря. А ето го и нашия човек, специалният човек, за който ти говоря от сутринта. Това е Калоянс. Здравей, много се радвам да те видя. Аз успях да му нахвърлям някакви идеи, но ми се иска ти да му разкажеш малко повече за това, на което сме се спрели. Според мен най-хубав. Супер. Не напразно се наричат ексклюзив. Много се радвам, че е харесало. Какво избрахте, за да мога да обясня? Галаксито, това Галакси. С синьо-зелено петроления оттенък и леките златисти мънички частици. Тайна на фирмата. Като цяло, колекцията, която сте избрали, си я правим в Бургас. Ламинираме ги ние, като имаме доста опции на различни материали. Ние сме на пазара над 30 години, държим на качеството и това, което предлагаме, може да разчитате на него. Галаксито е 5 фолио, като това е материал, който не остават пръсти по него, доста е модерно в момента. Има устойчивост и на надраскване до някаква степен. Важно е все пак да знаем, че материалите не са неунищожими, трябва да се пазят, но като цяло имат голяма устойчивост на надраскване, със сигурност доста по-добре от алтернативните варианти на такъв тип синтетики са боя. MDF боя, която се боядисва, лакира и се направя удобен цвят, може да се постигне с боята, но той доста по-лесно се комплементира, това е доста по-добър вариант. Това за мен е вашата звезда, според мен. Много искам да видите цялата колекция на ексклюзив. Гланца при акрила е перфектен огледален гланц. Тоест, това е един материал, който по никакъв начин няма скривяване на образа. Поддържа се супер лесно, защото изключително много носи на... Няма пръсти. Не, гланца няма как да няма пръсти. За съжаление, но лесно се почиства. Доста лесно се почиства и също държи на препарати. Когато го обработваме с малко по-тежък препарат, най-често гланца го в домашни условия всеки ползва нещо за стъкло. Има специални препарати за гланц, по принцип, както и за мат. Ти си запознат. Да. Много важно. Не са скъпи, предлагаме ги. Акрил е страхотен материал за гланц. Препоръчваме всеки, който иска гланц, да ползва акрил. Като за мата също е доста трудно да разкаем. Също има как да се види, че не остават тръсти абсолютно никъде. Като много важно нещо е, че има една малко по-специфична структура при акрила или така наречената мекота на допира. Да, точно. Малко по-различно е, отколкото е при петколиото. Тук има един допълнителен слой, който умекотява допира. Малко е като кадипе. Нека ние да си имаме бронята. Нали? Да си сложим бронята. Да. Аз дойдох, за да взема звездата на Сакс. Да. Не съм дошъл за друго. Да. Тези са не чак толкова. Дайте ми звездата. Звездата е там и се чака. Аз искам да му разкажеш малко и за двулицевата огледална декорна плоскост, която е на другата стена. Аз имам един жокер за нея. Добре. Защото имаме монтирана на вратичка там и доста по-интересно. Хайде да я видим. Да я видим. Насам, моля? Водини, ти си шефа. Днеска съм вашия гид. Цвета на Салекс. Също можеш да ни разкажеш и малко за обков и механизми и така нататък, защото знам, че имате много варианти. Сега, не случайно идвам тук, като ето е огледалната повърхност. Ето това, за което аз си мечтая. Улицата има кант, който е огледален, но както виждаме изглежда перфектно. Пантите се вграждат без проблем. Искам да ти кажа, че мен изключително много са надрязали гардероби, които отвън изглеждат наистина по този импозантен начин. В това стъкло отваряш и вътрешната му страна бяло, примерно ПВЧ. И там е ужас. да ползват по принцип
баланс отзад повечето наши конкуренти. Това е доста по-добрия вариант. Ма как това е страхотно? Такава ширина, за мен е супер. И технологически. Тоест имаме много здраво лице, много здрав гръб, който държи повечето права. Това е нещо по-хубаво, т.е. И в времеческо отношение обаче не. Виж го и на голямата врата обаче. Виж и голямата врата как стои. Много е важно да видите как тази вратичка се затваря плавно. Плавното затваряне. Сега нещо, което е много интересно, вратата е доста хлява. Да, съответно пащаме на 30 градуса, пускаме и тази. Какво забелязвате? Вратите се прибират по един и същи начин, независимо от големината и броя панти. И тежестта, да. Като при повечето панти там тежината реално трябва да натисне клавното, за да почне да работи. А тук самата панта си търпа сама вратата, за да може вече плавното да работи. И няма значение. Голяма, малка, средна, 5 панти, 10 панти, 20 панти, вие получавате... Тоест при нас гардероба, който ще бъде даже по-висок от това. По-висок ще бъде, да. Това ще се затваря по този начин. Точно така. Както обичаме да казваме на жаргонно, чиста работа. Има лека усмивка. Доста добри неща са тръгнали от Бургас. И от Германия да не добавим. Да. Това е галаксико, нали? Ами да, ето добавим галакси. Абе не, това е жестоко. Знам, Жамон. Имаме една малко по-специфична панта. Да, предполагам, защото виждам, че е по-дебела вратата, да. Всъщност това е единствената панта за такива врати, която има в момента на български. За по-масивни врати. Да, тя хваща до 43 мм дебелина на вратата. Това е нещо, което към момента не ми е познато да има някой жил, който да го предлага на готов вариант. Виж като се затвори обаче галаксито сега, виж му цвета. Точно като подобно на нашия таван е. Много е близо до тавана. Феноменално е. Феноменално е. Бойдисахме тавана вече в тъмно-синьо. Много тъмно-синьо. Нощно небе. Просто добре ще пасне за много мен. Ще му даде нюанс, ще стане, това ще го попие, това ще стане нещо много. А на травертина как добре ще изпъква. Да, отделно. И на драскания бронз. А и той също отразява. Да. Много ми хареса на бронза, че той от различните страни е различен. Да, или светъл, или тъмен. Моят апартамент е много странен, защото той се намира в едно вътрешно пространство. Понякога влиза много светлина, понякога не влиза и той ще бъде много. Винаги различен. В различните часове на деня. Много ми хареса. Искаш ли да му покажеш и другата изненада, за която той не знае? Механизми, чикмеджета, с разни екстри в тях. Ела да видиш. Тук имаме мостра на Авантехио, което пак е на Хетих. И тук интересното е, че имаме вградено летосветление. Вашия човек, който монтира, може да направи доста лесен реглаж, дърпайки ето от тук. Всичко става супер лесно, супер бързо, като не му се налага и да разпробива отзад за летосветлението. Летосветлението си е на батерия. Батериката се зарежда, зависи колко го експлоатирате, може да издържи от 6 месеца до година, като е с USB, зарежда с iSIM, така много работи. Не отиваш, не купуваш LED ленти, не ги монтираш наново. Не. И даже може да си играеш на къде да свети. Навътре или навън. Виж само колко е просто. Колко е лесно. Въртиме, пулите, наобратно, пастват, идеално. Знаеш ли какво не чувам? Да. Нали ще го има? Аз как отговарям преди теб? Знаеш ли какво не чувам от теб? Твоята любима думичка. Велико. Велико. Аз казах няколко пъти, мисля, че казах. Велико. Това е такъв паразит при мен, но наистина е велик. Много е готино, наистина. Сега виждаме, че угаства. А как го, да? Защо? Това е защото, когато изкараме чекмеджето, все пак да запазваме батерията по-дълго, свети около 40 секунди на вълната. Значи, за 40 секунди трябва да правиш избора на брошка, очила и всичко друго като аксесуар по себе си. Не, то ще бъде такова. Така. Има доста време. Затворене, момент. Не, това. Окей, добре. Или всичките, както обикновено при мен се случва, така, не тук, така, добре. Обаче толкова е хубаво, че свети от всякъде, че аз всъщност няма да се визирам. Да, абсолютно. Много готово. Много функционално, практично и красиво. Виждам, че така доста гледаш грациозно да затвориме
Носи и на бой, няма проблем. Да, видях, Както аз обичам да си тряскам и да си джаскам Да вратичките. направя нещо тук, защото не съм това, нали? Вече зависи какво ще слагаш вътре, нали? Разбира се, да. Няма и не сега. Златните кюлчета другаде ще ги държиш. Определено. Толкова злато сложи в този апартамент, Ще ти ги изхвърли. Няма да има ключ. Ще ги подари, дари. Да, дари. Ако са до 70 кг, има вариант да ги износи механизма. Имаме няколко различни нива на килограмите, т.е. колко носи. При вас са по стандартните, които са 30-40 кг. Знаеш ли нещото, което Монди ми каза, когато искаше да започваме с преобразяването на неговия дом, е, че първо ме покани. От доста време не бях влизала в спалнята му и като влязах, видях и много куфари подредени плътно до стената, една гардеробна натъпкана до тавана, влизаш и всичко пада, буквално защото няма място за съхранение. Сега сме предвидили такова, но много ми харесва, че той обича да е подреден. Той е подреден и обича всичко да му е пред очите. Като отвори това чекмедже, знае, че в него ще намери точните Аз ще бъда голям стопанин. продукти, които му трябват. В този ред на мисли имаше един механизъм, за който си говорихме с теб за кухнята. Так му за организация. Добре. Точно срещу нас. Ето я. Така ли? Там ще има много бурканчета подредени и бутилки, да знаеш. Пълна сера. Това е диспенса. Доста важно и полезно нещо е, че има противоплъзгаща подложка. Всичко ще остава винаги така, както си го оставил последния път. Винаги подредено, под конец. Да, това трябва да го имаме, нали? Ще го, нали? Така. В този епизод ще видите колко пъти казвам велико. Да. Нещо друго, което доста исках да покажа, е ако в даден момент искате да направите нещо по-различно, така, по-тънки материали или в банята нещо да си направите, или искате ПВЦ по-изкус, или нали, тя е водонепропусклива. И тук имаме различни примери, всъщност на какво можем да го залепим. Можем да го ламинираме върху по-тънък материал, може да върху черен MDF. Нали, те са така... Черен MDF. Да, той е отцветен в сърцевината, плътно черно е. Направим нещо за баня се едно. Всичко с него. За жалост, ние нямаме място. Ти представи Със сигурност. си банята. За следващия път. Драскам бронз. В банята. Защо не? Това може ли да издържи вода? ПВЦ-то е абсолютно водонепропусклив материал. Тоест ти можеш да направиш целите стени в това. Вместо Технически, да. плочките се. Може, в принцип. Или поне някаква част. Да. Да не е съвсем в мократа зона, да. Да, но останалата... И там ли може? Може, ще издържи със сигурност, просто не е от как да кажа, често срещаните ситуации да се монтира ПВЦ-то на стена с готов декор, поне при нас. Много набързо исках само да видите всъщност това отгоре светля на италианска фирма. Това е релефно. Това е за стоп. Освен, че изглежда като естествено и напипане като естествено. И ето това много ми харесва. Да. Освен, че изглежда естествено и натопира естествено. Има много различни структури, които имитират различни материали. Дори естествено дърво, ако успее. Има и десен. Виждаш ли? На цветя. Малко е ретро. Все още търси. Ретро, но класика. Да. Много хора харесват класическия интериор. Много зависи какво искаш да направиш. Да. А релефите, те си вървят все още с Те в момента тези прави линии. все още тенденция Да. на пазара. Извън всичко просто не ли. Знае, че аз това не го разбирам. Не знам защо те са станали толкова добре в целия свят. Нямам идея, наистина са амбери, наистина са търсени и затова и ние имаме 3 готови декори. И може би аз... Защото ламперите ни върнаха малко към 70-те. Може би... Да, ама не сега. Да, аз ти говоря за онази лампери от едно време, само че вече е модерен вариант. Мен вероятно лампери. Абсолютно. Като цяло са доста добри, наистина. Може да се направи една ламперия, доста често използват тези плочи като алтернатива на естественото дърво, тъй като естественото дърво е доста прецизно за работа. Там много често тази шарка би била различна. Не само и поддръжката му е доста тежка във времето. Така. Докато това е... Може би не са брати сестра, но първи братовчени доста е близко. А пък и защо да не спасим поне едно дърво в тая природа? Това пак ли е италианската компания? Да, това пак е италианската компания. Като цяло всички, които работим, особено в момента, Егер са доста така
Еконасочени. Фокусирани в това. Те всъщност са си задали някакви срокове за нула въглероден отпечатък. Тоест цялото им производство в момента се прави така, че да се стигне до момента, в който има нула въглероден отпечатък. Всичко се рециклира и преработва. Много добре. За голямо Аз щастие, искам да слушам такива неща. Ами, Защото ние не се намираме в друг век. Ние се намираме в много опасен век. И ние трябва да слушаме все по-често. И всичко зависи от нас самите, така е. Защото нали, много готино да си консуматор. Тая консуматорщина наистина ни съсипва. Ти трябва да го правиш с абсолютна мисъл. Браво, че изобщо и тази компания, вие работите с нея. да, дори ние, нали, Вие самите най-вероятно също в момента работите в правим... тази насока. Абсолютно. Направени са доста сериозни инвестиции за соларни панели, за нали, алтернатива на електричеството, което ние имаме ежедневно доста сериозно потребление. Нали. Съответно, гледаме колкото можем да сме окей с природата. Всичко, което остава като, примерно, знаете, че при нас може да се прави разпроектантиране. Да. Когато останат някакви парчета, ние нито ги горим, нито ги изхвърляме, плащаме се, за да може да ги рециклират. Така че Извън галата. Така че взимайте пример от което мен тяхната работа, да. Ние сме абсолютно сме избрали правилното място. много правилно. надявам се доста... Това е социално отговорно. Така е. Отговорно, аз смятам, че това е супер. Аз лично се надявам доста хора да помислят в тази посока, тъй като все още може би тук нямаме това ментално настроение при масата, по-скоро е по-индивидуално. Защото не ни е опрял ножа в гърба. Защото ние така сме свикнали, за съжаление, но... Защото все пак живеем на една територия, която все още няма толкова големи проблеми. Предвид глобалното затопляне. Въпреки, че като погледнем летата си и като погледнем опустошителните пожари, като погледнем наводненията, които взимат жертви, ние все по-често трябва да се замисляме каква среда работим, живеем и как я отглеждаме тази среда. Браво на Алекс, аз съм браво. Това е супер. Ето това е велико. Това е велико. Буквално. И да ви покажа малко от останалите, все пак да се запознаете с всичко. Има доста различни имитации на дървесни декори, имитация на камък и така нататък. При нас е трудно да направи грешки човек, тъй като всичко, което взимаме е отново в високия сегмент. Искам да ти кажа, че преди да дойдем, защото тя все пак ми спомена, че ние ще дойдем във вашата фирма, нямаше други хора извън този мой приятел, нали, който се занимава с интериорен дизайн, другите ми приятели от хора, с които говорих, които да не знаеха коя фирма е Салекс. Нямаше такива хора. Все някой някъде е минал, нещо си е взел от вас и така и ми казаха: Монди, отиваш на абсолютно правилното място. И аз вече вътрешно бях убеден, извън това, че тук взех... твоето професионално изкривяване те накара да направиш все пак проверка къде отиваш. Защото... това. Не, в никакъв случай. В който живеем, когато не се информираш добре, можеш да попаднеш на абсолютно... Така е, така е. Имаме и за тънки материали, панта, имаме и черен цвят. Разбира се. Да. Както той ти каза в началото, дошъл е за ексклузивното, специалното. Да. Е за 195 Велико. Общо взето се обсидират по доста специфична технология, не са боядисвани, което значи, че няма да почне да се компрометира. Няма да почне да се бели вътре в шкафът и боята да пада. И е света на дограмата. Забеляза ли? Ама как? Вътре ще бъде, нали това? Така ще бъде. Това е изпълнение. Има комбинация. Всичко си е казал. На там. Ти се наговорила с Алекс. Всъщност ти свършва работата, просто дойде да ми кажеш: избрала съм ти, кажи да, за да не вада лентата и бухалката. С едното да те вържа, с другото да те пия. Не, няма да го направя. Не може да кажеш, че има лошо. Като казвам, че това е кралица, която ме заведе при друга кралица, тук така, аз съм едно обикновено, казах, момче дебело с очила. Не, казахме, че не е така. Да си се върнем на темата. Много ми хареса. Много. Ако решите някъде с къп тип дизайн, както казахте, че имате също. Имаме го в кухнята, да. Само, че във ъгъла, да. С тънки материали има как да се вземе черна панта или такава. Доста по-специфични са от останалите познати на българския пазар, тъй като при
повечето фирми хантата е доста по-благовата и специфична за тънките материали, тъй като не може самата глава да штракне вътре. Да. Докато тук Хетих имат сработни решения, хантата глежда по един същи начин и застава без проблем и на доста идлъкането от него. Нали, без да нарушава визията, която за нас нали, е най-важна. Да, и е също толкова здрава, колкото и О, да. онези масивни панти. Също толкова здраво. Но не само визията е важна и функционалността. Разбира се, обаче много ми хареса, че тук има такова визията и функционалността се съжи. Да, вървят ръка за ръка, така е. Защото иначе, ако не се... Монди, помислено е за всичко. Усещаш ли? Направо ми разказахте играта. Значи всеки случай, велико. 99-ти път. Велико. Да готвиш, да чистиш, да бършиш, най-вече да бършиш от лудото. С огромно удоволствие по тези слотове, върху които няма какво да бършиш. Тук няма да има отпечатък. Ето това е такова... Окей, добре. Да. Аз съм като дете в сладкарница. Айде, стига толкова. И ние ти благодарим. И много благодаря за отделеното време. Монди, умори ли се? Не, Пълен ли си с енергия? обичам те. И аз водя те сега в едно място, в което ще те запозная с една много прекрасна дама. Добре. Тя е дизайнер. Има Добре. много награди, особено през последните години ще ги видиш, наредила ги е една след друга. Но при нея наистина има всичко за дизайна. Като почнеш от плочата в банята и стигнеш до дамаската на спалнята. С една дума ми Тапета на казваш, стената и всичко водете, останало. ти казваш на всичко да и си тръгваме. Да, това имах предвид. Колко мило и приятно Айде, момиче. сега да Най-вероятно усещам заговор вече. Айде, заповядай. Здравейте! Здрасти, Рали! Здравей. Радвам се да те видя. Много ми е това е. приятно, Мондио съм аз. Ралица, приятно ми е, заповядайте. Нели каза, че ти си кралицата на дизайна. Точно така. Заповядайте в моето кралство тогава ето на ни тук. дизайна. Да. Слагайте короните и ме почвайте. Момичета, искам да ви кажа, че аз имам едно единствено желание в този живот. Червен мрамор. Не е възможно. Да имаш едно единствено желание, това с червения мрамор. Не. Оставам на Рали да го коментира. Ами, може ли да ти предложа? Нали, ето червения мрамор, Да. аз съм подготвена. Да. Но имам една нова изненада, която пристигна и бих искала да ти я предложа и да видим Нели какво ще каже. Травертин ли е изненадата? Не, травертина ще дойде като основа на тази изненада, Добре. малко по-смела, Добре. но смятам, че много ще отговаря на темперамента ти, характера ти Добре. и в същото време би било много по-балансирано и уютно. Така. Рали е в моя отбор. Да, разбрах. Вече ясно ми стана, само като видях, че замълча за червения ми мрамор. Окей, добре, да приемам, че... Значи той си стои тук, нали, Нека ние си не стои. го отхвърляме. Добре, окей. Да, но нека да видим новото Дай решение. сега да видим какво всъщност ще се случи. Имаме лек заговор. Да, Ние добре, двете срещу теб. разбирам, Но давай. със сигурност е за твое добро. Добре, Така че, дайте Рали, да видя давай. за моя добро. Знаеш, ако се обърнете, има едни нови плочи на мараци, които са имитация на камък Патагония. Обаче е гланц, това, което обичаш. Да, Гланц. алелуя. Хубавото е, че изглежда много ярък, много нали, така живописен, но в същото време цветовете му са много земни, много балансирани. Стои хем акцентиран, що хем доста спокойно и уютно в Това, един което дом. исках за твоя дом. Светъл дом, с земни тонове и с силни, характерни, малки акценти. Тоест, Да. няма червен мрамор, няма лилав диван, няма зелено кресло. Ако забелязваш, Да. сме запазили червената нишка в този мрамор, който Много ти ви благодаря. представяме. Оранжевата. Червена. Леко ръждиво. пречупена в друг нюанс. Да, връжда. Проща. Да. Не, Монди, с това наистина хаоти ще стане много... Дневната... Не, много ми харесва. Искам да ви кажа, че много ми харесва. ще стане много А хубаво. това е доста изненадващо. В България има ли поне двама души, които са си го поръчали? Може би ще си първия. Смел. Не ли искаш нещо изненадващо? Ето, ти го. да. Това е... Другия плюс на... Това е шамар. Това е да, хубав шамар.
Другия плюс на този продукт е, че може да се комбинира с много цветови гами, което ти дава свобода за по-смели решения в другите елементи. Разбирам на къде. Накъде ми подава топката, за да ти кажа, че всъщност... Ето е топката. Виждате ли националните състезателки от ансамбловото съчетание, какво направиха днес с мен? В ансамбъл изиграха това, което аз не исках. Да, любимия ми травертин, който ми отказа още на първите ни разговори по темата ремонт и твоя дом. Момичета. Но той, подай ми го да ти покажа нещо. Добре, айде, подавам. Виж, ето, погледни. Много се отива сега. Където и да го сложа, Да. и на светлата част, и на малко по-цветната, и на още по-тъмната. И той е рисуван върху гранитогрес. Върху гранитогрес, да. Това е толкова естествен цвят, пясъчен, земен, неутрален, но в същото време в комбинация с този ирали да ти каже, нали, да подсили Сега, така и вие моята. нали ще направите стени, цели стени искам да има. От травертин ли? Травертин, Патагония, всичко. Стени ще има, но Стени. ще видим колко ще са цели. Да, Ще добре. има стени и другия хубав контраст тук е, че Патагонията е в гланцово покритие огледално, което засилва цветовете, а травертина е в матово финиш, което пък прави една спокойна основа и в същото време му дава характер, нали, на по-естествен вид. Така че мисля, че комбинацията е идеална. Какво правим в трапезария? Има баланс. Има баланс, да. Какво? Нали искаш маса с камък, мрамор, с много силен акцент. Както ти каза, характерен акцент. Характерен акцент. Мисля, че това е най-подходящото за Патагония твоя И маса. Патагония в масата, обаче изненадата е, че италианците преди 3 седмици пуснаха такава маса. Да, бе. Да, и я имам само на монитора, така че мога да ти я покажа. Ама ще ми я даваш ли? Ще ти я давам. Виждаш ли, италианците работят и те работят за теб. Теб, да. Не, И те мислят работят като за нас. вас. Не, те работят за вас. Масата е разтегателна. Ма супер е маста. 1,80 с Я- бронзови виж крака. О, жестоки са. Става до 2,60, когато се разтегне. Тоест за големи компании. За големи Няма да компании. има повече от 5 стола, обаче. Това няма... Не, аз само го казвам да не си мислят, че ще има много гости. Няма да има. Но ще имат много пространство. Да, ще има. Ти ще правиш блок маси. Просто с тази. Да, бе, аз съм Коледа и Нова модел година. шведската маса ми викат. Хубавото е, че плота е от Патагония и... Тоест това нещо, Да. защото тук го виждам по-спокойно, но По-спокойно. това пак ли ще е лъскаво или тук вече е Пак е някакъв лъскаво, мат? да. Пак е лъскаво. Супер, много ми харесва да е лъскаво. Може и да е матово. Аз не съм сигурна дали има мат от този плоча. Има ли? Не, за сега не се произвежда матов вариант. Просто истинския камък си е с лъскав финиш. Няма да е толкова ефектно, Да. но кръка е уникален. С Много това е отгръщане, с това с този овал, който ние всъщност ще сложим на стената. в трапезарията, Това с беше другото нещо, заради което го харесах, като Да. го пуснаха като новина, защото ще подхожда на тези овали и в същото време ще стане част към тях, няма да е толкова натрапчево като С една дума, акцент. ти се обади на Ралица. Да, зад гърба ти, да, точно така. И Да, защото разказах тук за моята идея. това е уникална подготовка. Аз даже не мога да кажа не. Искам да кажа не, ма не мога да кажа Ами не. нямаш право, наистина, защото всяко друго нещо би било грешка. От Не тук бе, аз нататък. имам страхотно доверие на вас. Ние тук избираме най-важното нещо, избираме Знаеш, всичко. Минахме през какви ли не гами и нюанси, включително започнахме с червения мрамор. Достигнахме до най-правилните решения според мен и А сега? не случайно съм те довела при Рали, защото тя има много какво да ти разкаже за нея и за работата, с която се Много ми занимава харесва. колко време. Ти знаеш как е записана в нейния телефон? Как? Ралица, дом, Не. всичко. Всичко за дизайна. Всичко за дизайн. Много Да, защото Всичко. тя има всичко за дизайна, затова сме Да, тук. точно На така е практика, записано. да. Какво правим с банята? Спалнята, банята. Виж, там ще имаш любимия си цвят в банята. Синьо. Един от многото ти любими. Синьо. Да, Другия ми е Синьо. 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 Решаваме дневната. Мисля, че и към кухненската чаш си отиват нещата. Абсолютно, Това за да. какво е? Това е мивката, Мивката. която ще бъде за вграждане. Тоест тя не, няма да я се виждаме. вижда, Окей. но трябва да е близка до Много ми камъка. харесва, ма тя пак е такъв камък ли е? Какво е това? Да, това е граниксит, вид изкуствена сплав.
А това е за смесител, който съм съобразила Цветовете на нашата кухня. да, цветовете на кухнята, за да може да има горе-долу правилна синхронизация и баланс. Това всичко италиански компании ли са? Да, италиански и немски компании. Бланко смесителите и мивките са немски. Гранитогрес, който ще използваме за плот кухненски, за гръб, за декоративните стени, е широк форматен на Мараци Италия. Те са... И още една изненада за теб. Освен този травертин, който го виждаш чисто гладък, ще има и релефен. Реле? Да. Тоест? Ще има фин релеф в този цвят за акценти, които да повтарят релефа, който Нели е изработила до трапезната маса. И тези, как дето най-много ги обичам аз. И за дивана също, и малко и на TV стената и така. Ще имаш достатъчно акценти в спокойни гами обаче. Ще ти покажа една серия, която се казва Мистик. Ти си достатъчно мистична личност за всички. Аз съм обвит в мистерия и мисля, че много ще ти кореспондира. Това пак е италианска компания, така ли? Това е италианска компания Санта Агостино. Те също правят широк форматен и доста големи размери плочки, но с много уникални принтове. Плочата, която смятам, че би била подходяща за твоя син акцент ето тази. Това избрахме, да. В съчетание с тази перла, която ще бъде като основа. Защо ни трябва основа? Отново, за да играем в акцентите. Балансирано. И това никой го няма още. Още никой го няма. Нова серия. Аз съм сигурен, това много хора не биха си не, това извън шегата, това са много смели решения. Това е уникално, бе хора, това прилича на вълни. Идеята е тази синя част да е точно като вълни, като море, за да те успокоява и да е в душ пространството. Как се казваше? Мистик? Мистик Ocean е цвета на плочата. Мистик Ocean. Мистик Motion. Мистик Motion с Мистик Ocean. Да, перлата е за да даде една основа, един баланс и малко да те успокоява, когато си напрегнат. Лесне вълната и аз да съм добре. Перлите от мидичките да те... Значи искам да ви кажа, момичета, че тук направо сте за Нобелова награда. Сериозно ви го казвам. Направо сте Нобелова награда. Връчете им Нобеловата награда за дизайн. Ще има още изненади. Ще имаш сцена, ще имаш подиум. Жена на коса, която виси. Добре. Интересното ще е в обзавеждането. Плочките са доста смели и се открояват. Но в същото време с Нели така подбрахме модели, смесители и санитарно обзавеждане, които пак ще бъдат акценти. Добре. Смесителите са в този бръшен бронз, така да се нарече. Доста смело решение отново. А самата тоалетна и мивката... Перфектна комбинация. Перфектна, да, направо уникално. Аз съм в шок. Самата тоалетна и мивка ще бъдат в цвят, който е лава или така нареченото много тъмно синьо, което ще прилива. Виждаш ли как това синьо се обединяват синьото и зеленото и как поглъщат цветовете? Не, това е жестоко. Това е феноменално. И за да избягаме от тривиалните решения, сме заложили свободно стояща мивка в този цвят. Аз обичам и първата беше такава. Така е. Много ги обичам. Аз много ги обичам. С какъв смесител? С смесител от пода. Да. Добре, момичета. Сега им дайте наградата. Сега нека да я получат. Обзавеждането ти също е на водещи италиански фабрики. Наръба съм да се разплача. Толкова се развълнува. Вече сме чувствителни. Цялата тази част, между другото, с синята гама, която ще бъде в половината от банята ти, искам да я отделим с една синя рамка. Това го изкоментирахме с Рали. И това синьо да бъде в цвета на аксесуарите. Истината е, че ние имаме много малка баня, защото наистина нещо като витрина да стане. Разбираш и на красив шоурум. В същото време ще бъде твой подиумът ти, на който И заставаш и питаш огледалото. Което Рали също го е подбрала. Огледал се. Кажи, аз не съм най-умния на света, защото не съм най-красивия сигурно.
Хубавото в случая е, че всичките цветове и смели решения са добре избалансирани. Тоест, колкото и да Това е някаква малка част виждам от тук. Тук виждаме малка част. Това. Да. Имам и малко по-голяма мостра, която мога да покажа. Да. Но усещането за вълни, за естественост, за природа, за място, където да си почиваш. Аз съм голям фен на синято. Сега аз, честно да ви кажа, не съм най-голям фен на червеното, просто червения мрамор нещо ме предизвика в последно време, но... Да си говорим на финала, когато гледаш и видиш всичко в комбинация, в додаване детайл. Тук. Добри попадения. Ма какво вие сте гениални, да вие нормално ги сте. Аз съм бъхливата котка в стаята. Рали, за да го довършим, покажи му и мострите за спалнята, Да, дайте да видим. които обсъждахме. Значи дамаските, които обсъждахме според декорациите, които Нели ще прави, са ето тези 3 цвята, пак твои любими. Споменавал си ги неведнъж, аз слушам внимателно. Да. Когато говориш. Виж колко е красиво. Да. Аз си му казвам цвят пътладжан. Пътладжан, това Много е хубаво. е един от двата. Да. Избери си. И двата са... И двата ми харесват. Топ цветове. Колко време се занимаваш с това? Ами от 18 години. Колкото първия ми ремонт. Окей, добре. Значи доста сме преживяли и двамата. Да. Всъщност какво правиш ти? Ти тук можеш да си вземеш плочки, можеш да си вземеш мебели, можеш да си вземеш, видях, че някъде има тапети, всички аксесуари за баня, смесители, капители, колони. Всичко, да. Случайно да продаваш глава на Давид като маса, мъничка? Все още не са пуснали в производство. Да. Само това чакам. Ако има, да знаете, че я взимам веднага, че я търся. Да. Тук има много голям избор и това, което най-много ми харесва, защото аз много четох за мрамора. Четох, че всъщност в България е много трудно да се сложи естествен мрамор заради голямата амплитуда в температурата. Да. И че естественият мрамор, той все пак има голяма вероятност да се свлече, да си го намериш сутринта паднал на пода, ако няма финни фуги, за да обира свиването и прибирането. И много ми харесва, че всъщност тези компании са го нарисували и са го направили като принт върху материал, който в България е добре да го използваме за стени и за пота и изобщо. Фабриките, с които работим и на които сме правили посещения, всъщност са наистина водещи италиански фирми, доказани брандове, които в своята технология използват отрязъци от реалните камъни, мрамори. Да. Цял екип създава техните рисунъци и принтове специално и патентовано за фабриките. Идеята е да е супер реалистично. Те ще го произведат само за нас в момента. Да, те си имат карти, които произвеждат само за дадената поръчка. Не е масово производството. Да, защото ние имаме някакъв определен размер, ще поръчаме и за това, и за другото. Да. И каквото ни се падне, това ще е. Каквото ви се падне. Като истинския мрамор. Да, т.е. нямаме избор на шарки. Много ми харесва обаче. Защото всъщност те си ти запазили очарованието от това да отидеш и да го избереш от природата някакси. Да. Има го това очарование. Не просто аз знам, че това синьо тук ще ми се набие в главата, то може да ми се падне и това, и това, и това. Идеята от липсата на повторяемост и напасване на шарки, както едно време беше модерно, е точно естествения вид, когато се сложи на цялата стена. Какво е модерно сега? В момента са модерни камъни, цименти, като излъчване, като визия. Ние ретро ли сме сега? Не. Ние сме по-модерни, защото нашите решения са по-смели в случая. За мен не е важно толкова какво е модерно в един дизайн, а той трябва да отговаря на човека, който ще обитава този дизайн. Това, което постоянно му казвам. Госпожа Сано постоянно ми набива тук.
Ами човек трябва да е в хармония с дома си, с място, където се прибира да си почива и да... Добре, тогава защо всички правят тези сиви домове, бе? Това направо ме Защото е красиво и кафяво. Хората нямат време да се разправят с това, да отделят дни наред, за да мислят това с този нюанс пасва ли си, не си ли пасва, добре ли е като съчетание, хармонично ли е, трябва ли му нещо Ето ви, вие нали сте на лице, защо просто да не ви използват? И имаше едно твърдение, бежевото е цвета на смелите. Тоест, нали, за това всичко Ако има най-несериозният цвят на света, който може да съществува, за всичко това е бежево. Да. Такъв цвят на смели. Не. Тук има сиво и не си пак сиво. Не съм бъхлива котка. Не си бъхлива котка. Не, имам предвид бежево, този цвят, мют е най-несериозният цвят на света. Да, но покрай него можеш да наслагаш много други цветове в комбинация, ако решиш да бъдеш смел. И ние всъщност ще използваме подобно. Бежевото? Не, точно. Да. Не, това не е бежево и другото не е бежево. Но това го казах в отговор, ирония, в отговор на твоя въпрос, защо избират по-сиви или по-стандартни неща. Защото наистина първо нямат време, както каза Нели. И второ, хората все по-малко време отделят на домовете си. Това не е хубаво, защото домът наистина е мястото, където ти си себе си. Далеч от хора, далеч от публика, далеч от външния свят. Масово всичко, което виждам, не всичко, с изключение, разбира се, като дизайни и ти също предполагам, са изработени предимно в тези гами. Сиви, бели, бежови, сиво-бежови, с лек нюанс на розово, с лек нюанс на по-тъмно сиво графитено. Вижте, момичета, ако Владо, който ни дава паркета, е Майкъл Джексън в паркета, вие двете сте Мадона и Лейди Гага. Разбирате ли ме? Едната и другата. Вие в момента сте на като бях малка гимнастичка, бях Мадона, наистина бях луда по нея. Рисувах си с маркер по мастер-чеф. Значи искам да ви кажа, че аз тук направо това бяха зидарски шамари един след друг. Тоест, позволяваш ли ми това червеното така да... Махли този гаден камък, бе, не искам да го гледам. Не, той не е гаден, но в нашия случай. Не, шегувам се. Гледайте какво сте направили тук, това е жестоко. Аз направо не мога да повярвам, че... Ти каква си? Това ми е най-близката приятелка, разбираш? Да, и какво направих? Нещо много добро за теб. Разбира се. Ходите на правилните места, просто се оговори зад гърба ми. Работим с правилните хора. Лекенко. Ами не ли просто ми изпрати какъв шедьовър е сътворила с теб? Аз просто го облякох с продуктите, които имам. Много сте и добре, то се получи. Аз знам, че ще ги намеря само тук, разбираш ли? Защото тя наистина има всичко. Не случайно така съм си. Да, аз направо в първия момент викам, защо се е записала Ралица всичко дом? И тя казва... Всичко за дизайн. Всичко за дизайн. Тя има всичко. И аз викам, какво това всичко, бе? А то наистина е всичко. Всичко е, да. Това дойде от нашите клиенти, защото те започнаха да ни питат и за това, и за друго. И ние решихме да си подбереме малко на брой партньори в чужбина, но да можем да предложим и да отговорим на всякакъв стил, вкус и търсене в дизайна и на много прекрасни дизайнери като Нели, за да може да отговорим пък на техните творби. Да, и сега трябва да дойде все пак някой такъв лудичък като мене, да поиска нещо, да не се притеснява. Имаме, освен бежево, имаме и смели решения като за теб, така че... Айде, дано да ви върви на смелчаци. Ето сега, като покажем твоя дом, смятам, че много хора ще пожелаят да имат такива красиви домове, които не са в бежево и сиво. Обаждай се в фабриките и им поръчвай. Да започват да печатат от сега. И ще видят как смели на пръв поглед. Всъщност за мен искам да ви кажа, че това наистина е много рисковано, защото тази малка баня да облечеш толкова... Живописно. Да, то наистина е живописно. Ами на проекта ни изглежда много добре и на двете. Ти като влезеш в банята, реално тая вълна ще е върху теб. Так му ще ти изкъпе веднага. Вие виждате размерите, колкото направо директно ще къпе наистина. Да, но... А ние даже я разделяме на две. Ние разделяме на две, но пак казвам. Едно от любимите ми сравнения винаги е било високо като океанска вълна. Аз много обичам да правя такива сравнения. Ето. Ще имаш своите 3-метрови тавани, ще имаш цунами. Високо като океанска вълна. Да. Добре, сега какво стана? Изкъртихме всичко. Два континента. Да. Това не е така. Два континента. 3 държави.
един апартамент. Защото Европа и Азия, Да. Турция, Италия и България Да. и един апартамент. Това е цялото нещо. Така е. Както се казва с българската дума, кръщисахме нещата много добре. Момичета, сигурна, чудна че- работа сте свършили. Че ще си много доволен накрая. Сигурна съм. Ами вижте, ако почна да ридая и да бягам, ще е така, но ако започна да ридая и оставам и се плъзгам по стени и така, значи така. То има два варианта, или ще избягам, или ще оставам. Мисля, че и двата варианта ще намерим решение. Да, но и двата ще плача със сигурност. Да. Което е добре. О, да. Няйде да залавайте се. Нека океанската вълна ни залее сега. Не бъди сърдит. Не съм. Защото сега дойде момента, в който вече трябва да се погрижим и за осветлението в твоя дом. Алелуя! Да, така че искам да те запозная с един много специален Добре. човек, който наистина ще те потопи в истинското бъдеще. Онова, Добре. което дори и в най-смелите си мечти не си представил. Така Ако че ела през да това ти го време представя. не ме бутне Не, няма. зелен Този Порше. фамозен автомобил. Така, Не ме от тук бутне. към асансьора и на 16-ти етаж. Мразя Любимото. асансьори, мразя Любимото. 16 Струва етаж. струва си да видиш Да, това, да, което да. ти е подготвил той горе, повярвай ми. Ти ме водиш. Аз те следвам. Хайде, Ти до сега не си ме излъгала. ела. Да. Ела тук. Аз нямам право да не ти вярвам. Монди, време е да се потопиш в бъдещето. О, добре. Заповядай. Добре дошли в бъдеще. Да. Убийствена врата. Да. Не. Малко по-надолу. Убийствена Харесва дръжка. ли ти? Браво. Как се нарича това, бе? Това не е жестоко. Нашите приятели, заповядайте. Добър ден. Добър ден. Добре дошли, радвам се да ви видя. Аз ще се радвам. Бомбьо съм аз, Аз приятно съм ми е. Кирил, приятно ми е. Ама ти освен светлина предлагаш ли ги тези работи? Как? Ние предлагаме домове от бъдещето. Това е първото впечатление и едно от най-важните неща – контрол на достъп. Това са смарт бърви. Това ще го имам ли? Как? Това е задължително във всеки един проект. Ти ако не можеш да си отвориш с пръстов отпечатък или от телефона, Ма за направо какво ще има шумен тръгваме, дом? бе. За какво има шумен дом? Ма разбира се, това е жестоко, това е убийствена. Има го в много различни дизайни. Да. Съответно, може да си го отвориш с код. Окей. Да си супер. набереш кода, съответно може да си заключваш, когато излизаш, може да си заключиш не. с катинарчето и съответно сега ако си въведеш кода и натиснеш отключването, Да, ще то се отключваш. отключва. Съответно с пръстов отпечатък отключваш вратата. Сега ако си дам грешния пръст, виждаш, дава Operation Failed и Дори не те пуска. светлина да не ми направите. Моля ви. Моля ви. Дръжка да има. Такава Моля ви това нещо да е там. Когато си вляза вкъщи, просто с малкото пръстче да натисна ето тук. Имаме И то да ти сделка. каже добре дошъл у дома. Задължително ти го слагаме. Така, добре дошли в бъдещето. Между другото, можем да ти го вържеме с светлината и когато ти си отключиш, той ще те разпознава, че ти си вкъщи и директно ще ти се случва welcome сцена, която ще ти каже welcome home, Мондио. Като... Как ти звучи? Какво беше това? Нарцистично, но му харесва. Не, много е. Хубаво е, все едно някой сложи тук-що почистената ми корона върху главата. Толкова е хубаво. Това е идеята. Това е идеята на днешната среща. Сега- Не ли може ли да не си тръгваме от тук? Може. Монди, поредният шампион, при който съм те довела днес, защото само ако видиш зад гърба му какво стои, веднага ти става ясно, че човека си разбира от работата. Виждаш колко награди има. награди. Това е Кирил, който ми е... Абе, аз се оказах най-малко Партньор. награждавания човек от всички хора, с Да. които имам среща. Значи аз съм обикновен такова, пък всички други са... Да. Окей. Но той може много да ти разказва за света на келвините, осветлението. Нали ми каза, че и сме не в само. бъдещето.
Не съм ти го казала още, но ти го каза. Не, каза ми Но го вече отвън. сме. Да, наистина. Това е човека, който може наистина да те изненада. Ако до тук нищо изненадващо не си видял днес във всичките срещи, през които минахме, това е човека, който ще те изненада. Тоест, човека, който може да ми спре ток. И после да го пусне. Абсолютно. Добре. Най-важното можем да го пуснем. Да, това казах. Да. После ще го Дори от нашия офис. Така че... Нели знае колко аз всъщност имах голям дефицит на светлина в дома си. Понеже беше не мрак, беше обичам много. пещера. Да. Според нея. Да, така беше. Той няма лампи в хола. Нямам. Няма той осветление. Той сега няма ли? Ще има. Добре. Ти си измислила нещо, добре. Значи ние с Нели от много време се познаваме, работиме по много обекти. Аз се доверявам изцяло, щом Нели каза, че няма осветление. Не е имало. Добре, как може Но сега ще направим промяната. да има и в същото време да няма? Как се случва това нещо? Ами реално точно това помагат смарт технологиите. Това, с което ние се занимаваме, е да изграждаме умни домове, но не просто да можеш да си контролираш нещо, ами тук идеята е самият дом да свикне на твоя начин на живот. Така както всеки един човек има някаква индивидуалност, това и ние се стремим да направим всеки един дом да е индивидуален спрямо човека, спрямо неговите навици, спрямо неговите нужди. И за това на теб можем да ти предложим такова осветление, което хем ти да можеш да си контролираш сам, хем то само да се включва, да се димира спрямо външни метеорологични условия, спрямо твое ежедневие, забързаният ти начин на живот. Тоест не само дизайна вече има характер, има и тока има характер. Абсолютно. Аз имам чувство, че живея в 19 век понякога. Добре. Какво означава това? Защото малко ме плаши. Това сложно ли е да го управлявам, да не стане такова да забия пред компютъра и да... Не. Добре. Разбира се, както каза, някои хора живеят още в 19 век, затова пък има фирми като нашите, които живеят в 22 век. Добре. Така че това, което ти ще имаш като контрол, като крайен потребител, е през смартфона или през таблета, напълно безплатно, доста user-friendly, т.е. ще ти е много лесно да управляваш и да менижираш целия дом. Всяко едно осветително тяло може да си го групираш, да е в една група, примерно ако имаш 10 унички в хола, може да ги групираш 4 по 4, едните да ти светят на 20%, другите да ти светят на максимум на 100%, може да си ги сменяш от 2700 келвина до 6000 келвина. Чакай малко. Чакай, че аз вече съм малко като... Виж, приготвил се да пише. Дете сладкарница. Ти сега, ако ми казвате към мога да си правя, каквото си искам вече. Абсолютно. Включи. Дискотека. Та. Може ли само за келвините, че нищо не разбрах? Келвините реално е температурата, която даденото помещение ще вземе от самите осветителни тела. Те могат да бъдат най-често от 2700 до 6000 келвина, което значи, че колкото по-малко са келвините, ето тук можеш да видиш, колкото по-малки са келвините, толкова по-мека и по-топла е светлината. Тоест аз съм за... Добре, окей. Съответно, в повечето residential обекти, в жилищни обекти, се използва най-често 3000 келвина или 2700, защото това е тези двете, които показват. Точно така, топлите светлини. Като 2700 се доближава до candlelight или така наречената свещ. Да. Вече 3500-4000 келвина, тогава е малко по-неутрална. Това се води неутралната светлина, като тук отива много интериори, които са изцяло с бяло, много светли интериори. Да, то е минимализъм. Камъни, по-гланцови повърхности, докато при теб разбирам, че няма да има чак толкова гланцови, така че... Минахме през бялото преди 20 години. Точно така. Вече не е на мода. Да, не. Съответно 6000 келвина, това вече се ползва по офис площи, магазини, молове. Разпит. Точно така. Някой разпитваш. Съответно тук можеш да ги видиш всичките. Тук, това са много красиви светлини. Много ми харесва. Да, така че с Нели сме ти подбрали само най-доброто, специално за теб и за твоя проект, понеже тя ни показа проекта преди да дойдете. Все пак ние обичаме да обръщаме внимание за всеки един проект, специално внимание, така че да можем да вникнем в самата концепция на дизайна, за да можем да предложим най-доброто цена-качество.
не винаги най-скъпото е или най-добро, или най-подходящо за дадения проект. В България това се смята за превратно. Всички смятат, че ако е много скъпо, означава, че е много качествено, но то не винаги е така. Не винаги е така. Смятам, че е така. И че красотата е лукс едва ли не. Всъщност тя не е лукс, тя е усещане за всеки един по-отделно, по различен начин и така. Разбира се. Аз не държа изобщо да е най-скъпото. В никакъв случай. Много е важен подбора на различните детайли, различните цветове, защото дори човек да купи най-скъпото, най-луксозното, ако не ги съчетая добре, ако не подбере правилно технически нещата, това, което аз казвам и на всички до тук партньори, че аз съм човек, който е научен да респектира експертизата на професионалиста. Така че аз ще ти се доверя 100%. Така че само ми покажете, това много ми харесва. Добре. Точно това няма да виси на твоята маса. Да, сигурно казвам. То е прекрасно, това но много ще ми бъде харесва. друго. Тук ще те изненадам. Вау. Като това са различните варианти за управление на осветлението. Тоест това са всичките смарт контролери, които реално ти ще ползваш всеки ден. Или, както в 19 век беше, ключовете. Или дори от тези старите ключове. Ще запазиш нещо и за мен. Те са много симпатични. Ма как това са жестоко е, изглежда много готино. Абсолютно. Това е Orvibo. Това е китайски лидер в Zigbee бежичните системи за Smart Home. Това е цялата вариация, цялата им гама от различни контролери, с които ти ще можеш в края на деня да си управляваш дома. Като, освен осветлението, ти ще можеш да си управляваш цялото ОВК. Отопление, вентилация и климатизация. Тоест, ако ще имаш подово, радиатори, климатици, всичко това ще можеш да си го контролираш или от таблета, или от всеки един ключ и от телефона. Супер. Съответно, всеки един таблет ти има геолокацията, дава ти прогноза за времето за следващите 24 часа, за да можеш в забързаното си ежедневие да видиш навънка ще вали ли, няма ли да вали, да си вземе якито, нямам. Кафе може да направи, може и да ти го поднесе, ако искаш на леглото. Зависи какво въображение имаш. Да, ама супер е, аз съм направил супер изненадан. По него ти можеш да си правиш различни графици и сценарии. Примерно, ако се прибираш в 6 часа, всеки ден, примерно от понеделник до петък, в 5 часа може да ти се пусне климатика, когато се прибереш къщи, вече да ти е хладно. Тоест ти можеш да си енергоотговорен с тази система. Енергийно ефективен, да, със сигурност. Като сме правили доста обекти, в които сме тествали до колко процента можем да свалим енергийната ефективност, като на по-големи офиси сме сваляли до 30-35%. 35%? Да, само от управлението на ОВК-то и засенчването. Т.е. външните щори, които контролират пропускваемостта на светлината. Това, което ние с Нели ти предлагаме, е да сложиш осветления, които, както казах вече, всяко едно тяло ти можеш да си го димираш, да му контролираш силата на осветеност. Това е супер. И да му смениш келвините, т.е. топлината на осветеност. От бяло към по този начин, без да променяме електроинсталацията, без да пускаме някакви допълнителни многожилни кабели или да слагаме сложни контролери и скъпи, които струват хиляди левове, при теб ще запазим старите окабелявания, както в момента ти имаш един полюлей от 19 век. Сваляме полюлея, слагаме нашето ново осветително тяло, дали ще е луничка, дали ще е лампион, дали ще е магнитна шина, само го инсталираме и веднага вътре в него е самия контролер. Това нещо, което ти показвам, ще можеш да си го контролираш, като ако е магнитна шина, ти ще можеш всяко едно тяло на магнитната шина да го контролираш по-отделно. Готиното на това, когато имаш много осветление и комбинираме различни неща е, че можеш да си извадиш телефона, ето сега ще ти покажа, и съответно през приложението какво можеш да направиш. Всеки един ключ. Т.е. ние имаме и приложение извън. Приложението навсякъде има. Буквално, ето виждаш как в момента сме направили тези 6 бутона, изпълняват различни сцени. Имаме сцена фокус, която ти пуска в дневната, ти пуска всичко на 100% в 6000 келвина. Това ако искаш да работиш, да четеш, да чистиш, най-силната светлина. Това е най-силната светлина, доста е бяло, все едно си в мола, в някой магазин. Просто ти се прииска да отидеш до мола, но не искаш да изхарчиш тези пари, просто го включваш, ти си в мола и си с 0 лева.
Точно така. Добре, супер, много ми интересно. Съответно, имаш сцени романтик, примерно. Можем да ти приглушиме, да изключиме ненужните осветления и да ти се пуснат само индиректните, скритото осветление на 10%. Тези меките ажурните. Да ти се пусне телевизора. Може да имаш сцени Тя ми вечеря. махна всички телевизори. Така ли? Не всички. В дневната има. Значи пак 19 век. Картина, която се спуска надолу. Все пак е оставила един. Да, но от спалнята си ще гледаш онези огромни борове навън пред прозореца, които ти искаш да скриеш. Значи ще имаш сцена чил, както тук съм си направил. Боровете моля ги спускаме и тя. Можем да изменим цветовете. Ако ги подсветнем отдолу. Какво ли да ще правите такава обраса? Да, а може ли звук и светлина Велико Търново вкъщи? Всичко може при нас. Ние с това сме известни, че не бягаме от сложните обекти. Което е супер. Обичаме предизвикателствата. Това, което правиме за нас не е работа, това е хоби. И колкото по-сложен е един обект, колкото по-предизвикателен е... Темперамента, с който го обясняваш това. Те работят много тежки, много сериозни обекти. При теб системата ще е ето от тези ключове и таблети. Сам виждаш, да, има... Жената пожела в къщи. Да. При теб най-вероятно ще се спрем на златистият модел, който го има с един, с два и с три бутона, да. Това е красив. Златист искам да ти кажа, че е същия като... Нашия цвят, абсолютно. Леле, много ще си отива. И нали няма да си имаме такова нещо, защото ние няма... Аз не живея в... Чак толкова голямо няма... 900 квадрата. Да, чак толкова голямо няма да ти слагам. Мисля, че този златния ще ти отива много, тъй като той е комбинация 6 бутона плюс един таблет, който... В този таблет безплатно ти влиза контрола на телевизора и климатика. Тоест ти с един ключ и таблет ще можеш да си контролираш както осветлението, така да си правиш сцени през телефона и безплатно ти влиза контрола на климатика и телевизора. И най-любимото ми е, влизаш в дома си, цъкаш там, ако си го настроил предварително, колко се прибираш, отваряш си вратата и завесата сама се отваря. И виждаш красивите борчета навън и не само. Които ще светят. Аз в първи момент помня само така да си правя. За твоя така изненадан ми ти приготвили и един бонус, който реално, ако искаш, можеш и с гласови команди да си управляваш всички тези сцени и целият дом. Алекса, здравей! Примерно можеш да кажеш Алекса, или мога да I'm home. Да, или Минчо, тук съм. Шуши. Ако обичаш, пусни пералнята, Минчо. Шуши мисля, че е добро име. Шуши, пусни пералнята. Да. Сега дойдохме в секцията за осветлението, за да ти покажа малко повече различни модели, различни концепции на осветление, което сме подбрали за теб с Нели. И специално да ти покажем тази извитата шина, за която Нели говореше. Да. С-образна се едно някаква. Да, тя може да се извива на 45 градуса, на 15 градуса, да, на 70. Сега съм виждал само такива прави. А тя може да бъде само тази си част, виждаш ли? Само тази извивка. Супер. Точно така. Ето ги тук извивките как могат да се правят. Можем да направим нещо подобно. Има различни... Ти нали искаш да имам в спалнята полилей? Искам, ма ти не искаш. Ето ти го полилей. Въпросът е, трябва, тези извити шини много внимателно трябва да се съобразим с дизайна, защото са акцентни и трябва да се внимава. Ако имаш прекалено много акценти в помещението, рискуваме. Затова ще видиме. Сега идеята е да ти покажа всичките концепции, различни модели, вече с Нели да харесаме нещо, да се спрем на модели. Този цвят много ми харесва. Това са външни спотове, да. Те са на австрийската... Върху такава шина, такъв спот може ли да се види? Не. По принцип може. Ето ги спотовете. Да, супер. Те реално, вече в шината се наричат прожектори. Това е австрийския производител Prolich. Те са едни от най-високия клас в световен мащаб. Това специално са 5 мм им шини. Това е най-тънката в света в момента магнитна шина, която може да се вгражда в таван. И когато вградиме в тавана, ще се вижда само ето този процеп. Ето това, което на мен тези 5 мм. Накрая в гипсокартона горе в тавана, все едно с макетното нож ще си направя един прорез. Толкова е минималистично. Много е готино. Това в момента са едни от най-продаваните, най-много се харесват, а това пък е за външен монтаж. Ако нямаш гипсокартон, директно си го полагаш върху таван, върху стена, няма никакви проблеми. Сега много е важно
всички тези спотове, магнитни шини, лунички, каквото и осветление си избереш, го предлагаме в 32 безплатни цвята, които ти можеш сам да си избереш индивидуално за всяка една стая. Всичко се пръска прахово във фабриката, не се дава на външни изпълнители. Да. Съответно, ако имаме висящи, това може да избереме кабелчетата, в какъв цвят да са, с какъв материал да са. Каква дебелина, виждам, че тук са различни. Точно така. Вече ако харесаме и има нещо по-акустично, може да се направи и акустично осветително тяло. Акустично? Да. Тук няма никакво ограничение. Не е ли, примерно, някоя вечер може да се прибере на по чашка вино, да измисли нещо доста екстравагантно, нещо доста сложно. Повярвай, тя без вино, така ти мисли. Представяш си с вино какво ще стане? Представям си, точно за това го казвам, защото тук няма лимитация. Да. Може да ни даде каквато иска форма, да ни я нарисува дори на хартия, ние можем да направим проект. Да изработите. И да изработиме, да. Можем вътре, примерно в ето този таван, както го виждаш, може целият да го направим от акустичен панел и вътре да вградиме магнитни шини. Да. Или плафони, или... Това е много хубаво. Каквото искаш. Много добре звучи. Въображението ти е лимит в момента, така че внимавай какво си пожелаваш за твоя проект. Са казали едни хора, с които ти работиш. Да, въображението ти е лимит. Ти представяш ли за какво става въпрос? Да. Искам да светне тук. Може ли така, като и сутрин се събуда и от тук, и от тук, и от тук, и така и да бъда... Нещото, което... Добро утро! Станеш като Коледна ръка. Да спи вечер на много... Аз всъщност това е, светлина. Много финна. Добре, тогава много тъмно. Това са LED лентите, които те са от същия производител на Smart Home Orvibo. С това се отличават от другите Smart Home производители, че те имат цяла гама от смарт осветление. И съответно това им е LED лентата, която в случая тя се нарича COP лента. Защо COP? Защото това е чип on board. Тази лента няма никакви чипове извън. И съответно няма да се вижда абсолютно нищо. Предполагам си ходил в някои магазини или някъде по мола и като видиш LED лента да свети и те дразнат едни точки. Нали? Да. Ето тези точки, реално тази лента това елиминира. Виждаш как е направена. Да. Всичко е на една платка. Колко им е живота на тея? Ами по принцип се води 20 000 часа. Тоест, включваш, изключваш. 20 000 часа не е малко. Спокойно може да ти издържи от 5 до 10 години, зависи това колко я ползваш, нали? Да. Ако седиш повече вкъщи, може да я ползваш повече. Добре, окей, да кажем, че... Горе-долу те се ползват след 5-6 часа натам, нали? Защото през деня е светло. Си издържи 10 години без никакъв проблем. Без никакви проблеми. Те си идват стандартно с 2 години гаранция. Ако нещо ти изгори, ние ти го подменяме безплатно. И хубавото е, че имаме избор в цветовете тук също на самата. Точно така. Значи тази лента с нормално окабеляване, само слагаш нейния захранващ траф. Тоест дори да нямаш тази умна къща. Точно така. Слагаш си лентата с нейния захранващ траф и тя вече става смарт. Бежично си кореспондира по Zigbee и рано ти можеш хем да си я димираш, хем да изменеш келвините от 2700 до 6000. Според настроението. В добро настроение си всичко ти е слънчево, в лошо всичко е бяло, на разпит. Затова Orvibo направиха революция на осветителния пазар, просто защото допреди 5 години, преди те да се появят, какво случваше на пазара? Идват интериорните дизайни, идват клиентите и се почва едно чудене. 3000 келвина ли да избереме, 4000 келвина ли да избереме. В момента това чудене става за една секунда. Директно слагаме LED лентата на Orvibo и всичко се променя. Контрол е в твоите ръце. Добре, сега реално ти показвам и целият контрол на живо, да видиш как ще какво значи ти да можеш да си контролираш, да можеш да си димираш. В случай имаме един декоративен полюлей, който сме направили и в момента виждаш разликата, когато е на 100% в момента как свети. Как се увеличава, И съответно как е на 1%. Нали, виждаш корена разлика в помещението, в обстановката. И не е такова на очите веднага да се отразят и не го разбираш реално. Точно така. Тук няма никакъв проблем за очите. А разликата е и в качеството на самите димери, защото когато имаш ефтин димер и некачествен, когато се димира, почва да премигва самата лампа. Това значи, че не е толкова хубав димера или самото осветително тяло не поддържа тази функция. Когато е на 100%, сам можеш да видиш, че може да те заболят очите, ако седиш прекалено много време на
дивана и ти свети директно в главата и за това, когато си намалиш, става доста по-спокойно, доста по-приятно и ти умекотява самите очи. Много научи днес, нали? Това За иновациите в друг свят ви осветлението. казах, че по тапет. Аз съм човек на 21 век със сигурност. Нали? Това, че си направих някаква шега с 19 век, окей, но аз съм човек на 21 век и ще се изкефям максимално много да притежавам някаква умна къща, която всъщност ще е част от целият процес на развитието на това човечество. И другото нещо е, че ще ми спести изключително много неща, защото аз виждам, че тя спестява време и е много голяма помощ. В същото време е, както ти каза, енергоефективна. Абсолютно. Което е ще ти даде много голям комфорт, който малко хора го оценяват допреди да го имат. В момента, в който си го направят и го имат вкъщи, почват да го употребяват, нещата се променят. Колко метра лед лента и... Заложили сме тия много метри. Имаш много метри. Имаш. Да. И да светвам. Само да чуя, да, доволен съм. Аз мисля, че казах нещо много повече от да, доволен съм. Така ли направи? Аз Да. искам пак да го чуя. Да, много съм доволен. Много съм Добре. доволен. Ние с Нели се погрижиме да Окей. подбереме Аз правилното. вие направете каквото си За знаете. мен Аз беше съм. важно да те срещна и с него и с всички останали, с които те срещнах днес, за да добиеш реална представа с какви хора ще си имаш работа. Но е да си говориш директно с човек, който ври и кипи в това нещо, какъв ентусиазъм говори. Всъщност аз трябваше да разбера изобщо как действа цялата тази Да, защото машина. аз не мога толкова професионално да ти да. пресъздам целият този разговор и така ти сам решаваш искаш или не искаш умна къща. 200% искам. Добре, приема се. Да. Имаме сделка. Приема Добре се. да действаме. Монди, това е Петър, с който отдавна искам да те запозная, защото с него работим от доста време. Направили сме доста сериозни обекти, един от които е и моя апартамент. Всъщност така се запознахме с него. Той може да ти разкаже много повече за работата си и за бизнеса, с който се занимава, но в нашия процес, в твоя дом, той ще се включи с L частта. Така че всичко, което искаш да го питаш сега, можеш да го направиш. Какво беше? Ще смените ли централния кабел? За хранващи кабел. Да. Нищо, аз много се радвам, защото за мен е много важна експертизата на хората. Нели, когато ми каже, че някой с много добра експертиза, аз съм за да идва да го направи, за да нямаме после тегоби. Между другото, имах някакъв инцидент при няколко години, се оказа, че бившите ми майстори не са си направили много добре тока и имах някакъв малък инцидент с токата, викахме допълнително. Оцелях. Да, но беше сериозно разтрисане. И се оказа, че много години сме живяли в нещо, което е много опасно. Много опасно. Надявам се, че... Застрахован си в случая. Бъди сигурен. Пепи е човека, който разбира от всичко. Нека той да каже за себе си, да не звучи. По повод, особено сега, както в момента говорим за този конкретен случай за електроинсталацията. Първо, моя електротехник е сертифициран. Освен всичко даваме и 5 годишна гаранция, но тази 5 годишна гаранция винаги издържа в пъти повече. Да смятаме 15-25. Да смятаме поне 15 на години, но що се отнася особено за инсталациите, винаги сме така доста зорко наблюдавам и изпълняваме наистина качествено инсталациите си. Никой няма сметка от това да бърза или да влага некачествени материали, затова трябва да си спокоен, че няма да те тресе тока. Да, тя не е ли толкова много светлина е измислила. Аз по принцип не съм най-голям фен на светлината и тя смяташе, че живее в пещера. Да, отидох в тях, беше тъмница абсолютно, особено на трапезарията, там където се хранят. Как виждаш какво има в тази чиния? Огромна лампа, както Ма тя е огромна, ма изобщо не свети, тя е просто декор. Аз съм много за светлината и сега, доколкото видях проекта, имаме доста различни кръгове на осветление. По-добре да има повече, ако искаш ги използвай, ако искаш не ги използвай, но в един момент, когато искаш да е светло и не са ти нужни прожектори, а лампи, нали, просто за да можеш да се почувстваш по-добре, когато имаш много повече избор. Да. С случая смятам, че е добре, винаги с осветлението, нали, се прави много добре.
И със сигурност тези акценти, които са заложени като осветление, ще ти допаднат. Сигурен съм, че ще осветиме пещерата. Виждаш ли как съм взела правилните хора, които винаги ме хвалят? Това е специално за теб. Съм ги подготвил. Ти се подготвя много добре. В смисъл нямаше човек до сега, който да не се е подготвил. Всички играят в твоя отбор и никой не играе в моя отбор. Но на финала всички ще сме в твоя отбор. Което всъщност е по-важното, нали? Финала да бъдем в един отбор, така че... Пепи може да ти разкаже за някои от другите действия, с които се занимава. Обаче аз виждам, че той всъщност не се занимава само с това. Тук ударих златото директно, твоето злато. Имаш добро око. Това беше другото нещо, което беше забранено. Категорично каза, не искам нищо златно вкъщи. И в момента всичко е злато. Много добре направено. Хубаво да има този злат. Ти знаеш, че аз обичам. Честно казвам, аз започнах да се кефя на тези неща, особено тук като гледам имам някакво... Когато има замисъл в златото, нали, когато не е просто един кич, то винаги придава елегантност, тежест придава. И аз винаги съм бил за, както виждаш, и шоурума ми е така направен с леки златни елементи и мотиви. По принцип съм почитател на Густав Климт и за това съм, може би съм заимствал и този така наречен сецесион, който в София е пренесен. Се опитвам по някакъв начин да го възрода и може би да подчертая в проектите, които изпълнявам, с златни елементи, но както се вижда, нали, то не съм го измислил аз. Не съм измислил топлата вода, а красивото си е красиво. Затова се радвам, че имате златни елементи. Абсолютно. Окей, добре. Златното е наистина на мода, то не е излизало от мода. И най-важното е, че ще си цял следващите 20 години, имаш гаранция. Нищо няма да ти се случи. Няма да те тресе така. Сериозно ми казвам, беше сериозно разтресен. Сега може да спиш спокойно. Всъщност ти си правиш тези декоративни мазилки. Основният ми бизнес, занимавам се с ремонтни дейности и с довършителни СМР-та. Но това, в което сме се специализирали, са декоративните мазилки. Представител съм на Valpaint за България. И мога да кажа, че така много сериозно дигнахме нивото, откакто станахме официални представители на Valpaint. Правим различни изложби с артисти. Онзи ден бяхме на... с Насимо много добра продукция. Заедно направихме върху ни огромни пана, които ние ги изработихме. Направихме декоративна мазилка върху тях, която да прилича на бетон, с различни структури, различни техники в тях. Мисля, че ефектът е много впечатляващо. Преплитаме строителното и изобразителното изкуство в едно и като цяло смятам, че строителството не е проста работа. Повечето хора си мислят, че е за прости хора, но всъщност е точно обратното. Просто в България се наложи така, като някакъв много... Не само в България, за съжаление. Клише, че наистина едни така... глупави хора, ограничени хора, се занимават с това, упражняват се повечето от тях, преправят. А пък всъщност строителството е математика. Много ми харесва неговото сравнение за това. Отговорност. Често го сравняваш с изкуство, чувала съм те да го казваш. То е изкуство и тук, нали, наистина основното, може би думата, която трябва да подчертаем, е тази отговорност. Трябва да си отговорен в това, което правиш и когато съчетаеш любовта си в работата, нали, с отговорността, с правилното вземане на решения, тук за сигурност и опита си казва думата, защото няма как да си зелен и да успееш да направиш нещо в много висок клас. Смятам, че тогава вече строителното изкуство започва да говори само за себе си. И във всеки един дом, в офис, град или каквото и да правим, ние вкарваме този дух, който може да го усетите не само в изкуството на платно, но и в строителната работа. Как не, сега имаме едни извити стени, които ще правим. Затова се изисква. Нали? Да имаш естетика, да знаеш геометрично как да направиш тези фигури върху стената. Тоест това не е един обикновен гипсокартон, който дори да не го неглижираме по никакъв начин, за него също трябва да имаш някакво познание. Ако ти нямаш познание, пак давам пример с апартамента ми от предишните майстори, имаше сгрешен гипсокартон. Дори аз си представям, че бих могъл да се справя добре с това. Нужно и техническо познание. Истината е, че нашата работа се базира основно на техническо познание, но след като стигнахме нивото технически да изпълним всичко както трябва, в един момент растежа наложи
се наложи, нали, да се отличим от другите фирми на пазара и всъщност там заложихме толкова на изкуството, което честно си признавам, аз съм огромен любител на изкуството по всякакви форми, но когато го видиш вече в материалния свят, когато те заобикаля, когато влезнеш вътре и ти си кажеш: абе, тук има нещо, което ми харесва, не мога да кажа точно кое е, то не е само картона, то не е само извивката. В един момент усещаш, че този материален свят, в който живеем, за да ни достави удоволствие и да се чувстваме добре в него, трябва да има към всеки един детайл специално отношение. Естественото, трябва да има някаква естетическа наслада. Аз смятам, че след всичко, което си казахме и най-вече за многото стилове, които искаш да преплетем в дома ти, но според мен трябва да е по правилния начин. Винаги трябва да е по правилния начин. Най-важното е, когато се прибираш в твоя дом, да се чувстваш ти добре в него. Дали той ще е модерен, минималистичен, актуален или не. Това според мен остава на втори план. Трябва да ти е комфортно, да ти е уютно, да релаксираш, да зареждаш батериите, както се казва. И затова през цялото време ще бъда с теб и с всеки един от вас. Не защото просто съм фрик контрол, което е истина, но защото смятам, че най-големият дефицит на българина в днешно време е показването на отношение. Аз смятам, че хората трябва да показват отношение. Аз ще покажа моето отношение към вас, а вие по-късно ще го покажете към мен. И през целия процес, разбира се. Разбира се, да. Монди, заповядай. Краличе. Едно място при един човек, на който много ми се иска да му се довериш и ти, както аз съм му се доверила. Добре. Знам, че до сега си имал италиански мебели в дома си, но този път ще имаш българско производство мебели и затова искам да те запозная с него, защото смятам той да изработи всичките ти мебели. Много смело. Искам да си поговориш с него. Добре, много смело като за начало. Въвеждаш ме смело Нека като да за видим начало. как ще завърши това начало. Хайде да видим, да. Това е Митко. Здравей, Митко. Здравей, Мондио съм аз, приятно ми е. Аз ли да започна? Кой да започва? Тази дето е по средата между двамата. Точно така. Това, което казах, Митко, на Монди, като влизахме, е, че вие сте българска фирма, работите изцяло с българско производство, собствено при това ти ще ни разкажеш малко повече, но както и пред него го споменах и пред теб, той досега е живял в дома си само с италиански мебели. Казвала съм, че вие изобщо не им отстъпвате, така че от тук нататък топката е в твоите ръце. Да, абсолютно. И наистина се надявам, че той ще остане доволен, но исках да ви запозная, защото той държи да е в течение на целия процес. Съвсем на финал те оставихме, но не като последен, защото не си важен, а защото всъщност си може би един от най-важните това, че вашите мебели ще се използват най-често в дома. Ами, нашата задача като производители на мебели винаги е така най-сложна, защото клиентите вече са изнервени от процеса, който е минал. Накрая очакват с нетърпение да си влезнат в новото жилище и така винаги са нетърпеливи, но ние имаме богат опит с подобни реализации на интериорни проекти. Нашата фирма е създадена 2015 година, като основната ни дейност е производството на мебели по поръчка и имаме стотици реализирани такива проекти, но с течение на времето отговорихме на едно изискване на клиентите да даваме цялостни решения за интериора. Не само да произведем мебелите и да ги монтираме, а да осигурим всичко друго нужно, което е нужно за изработването на целия интериорен проект. От няколко години вече сме специализирани и в това нещо. Аз смятам, че ще се стиснем добре ръцете. Материал, който избрахме, е малко особен. Надявам се да не те стресира много. Знам, че най-вероятно ще бъде голямо предизвикателство, защото има там шлайфа бронз, какво беше? Нямаше как да е друго. Нямаше как. Но кралицата майка е направила такъв. Знаеш ли защо го направих? Да е достатъчно впечатляващ, така че да може да забрави за всички други древни дефекти, които вижда в момента в празния дом. Да. Така е. Материалите, които Нели подбра, са така доста особени за работа и бих казал трудни и леко предизвикателни, но вярвам, че ще се справим и крайният резултат ще е впечатляващ. Истината е, че вие правите нещо много нетрадиционно за България, защото материалите, които обикновено се използват в дизайнерските проекти в България,
те са познати MDF и формирован MDF така в по-високия клас. Вие избрахте особени материали, които изискват по-голямо внимание към детайла, по-модерни машини за обработка и естествено опит в производството, така че крайният продукт да е това, което търсим всички в крайна сметка. Ти за това си го предложи. И вие може да ни го дадете. Ти за това си го Още предложила. повече аз с Митко не работя за първи път. Да. Правили сме и други проекти. Предположих, защо го предлагаш. Така че не си правим експеримент, да си спокоен. Не, за мен е важно това, което ти ми казваш. После за мен ще бъде важно как ще изглежда цялото нещо. Най-хубавото, че процесът е затворен тук при тях, както той каза. Поема материала, поема идеята от наша страна и оттам нататък всичко е в техни ръце. Затворен кръг, в който и производството и преди това ти можеш да разкажеш малко повече. Самата подготовка, разкрой на мебелите и всичко останало се прави изцяло от твои хора. Абсолютно, ние не ползваме подизпълнители за никой процес в самото производство на мебели, имаме собствена фабрика и всъщност това е основното предимство, че ние можем да предложим завършената услуга на клиента и той няма смисъл да се нагърбва, да се ангажира, да търси опции, да търси монтажни екипи, които да му монтират готовите мебели, ако примерно идват от Италия или от някоя друга държава. Да търси транспорт, за да може да придвижи от тук до трета-пета фирма плоскостите, които да се нарежат, здобият и така. Хамалски услуги да се качат, пък монтажници да ги монтират. При нас процесът е затворен и ние осигуряваме всичко нужно за клиента, за да може той да е спокоен и в крайна сметка проекта му да се получи така, както трябва, с минимални грижи от негова страна. Кажи сега нещо много важно, което ни интересува не само нас, ами и всеки друг, който би дошъл при теб като клиент. Времето като процес, като изработка. Колко време ще ви отнеме на вас да направите неговите мебели? Това са кухня, гардеробна, TV, там сета, който сме задали. Аз съм ти ги подала, вече знаеш. Да, знам. Традиционно срока за такъв тип обзавеждане е около 40 работни дни, което значи около 2 месеца. Добре, ти знаеш. Устройва ли този период от време? Да, устройваме, перфектен е. Другото нещо е, че ти ще трябва да вкараш в тази комуникация. Аз съм човек, който уважава експертизата на хората и ще покаже с присъствието си на всеки един етап от процеса, че държа да участвам в това. Да, той, както каза, е пунктуалния, аз съм детайлната, ти си професионалист, мисля, че ще се получи много добре. Идеална комбинация. Така че няма проблем, ще ме извините, но аз се вика от втория ред, ще вдигам ръка от време на време. Просто се поема дълбоко въздух и се продължава напред. Аз съм сигурна, че ще ни се получи. Трябва да се в моя случай е хубаво да се поеме дълбоко въздух, нали, защото въпросите са много. Хванали сме се с тази задача. Ще си изиграем хорото до край, както да изиграем финалния танц. Най-красивата. Винаги хорото се играе до края. Да завършим с какво? С вал, с танго или аз хоро не мога. Така че не пасо че ще стане страшно. Не бе, ти си много силна в пасо. Да, ама рогата, огъня там. Не, това... Аз ли ще съм... Не знам. Да. Добре. Ще видим. Ще го танцуваме на твоята маса на една вечеря. Няма проблем. Пожелаваме си го. И аз си го пожелавам. Да ни е спорна работата. Знаеш, че не ми беше лесно. Но добре, усмихни се сега, не бъди така тъжен. Майко. Това беше много тъпо. Кое беше тъпо? Няма да плачкаш. Всичко беше наред. Леле, човек, какво е това, бе?